Здравейте, аз съм Мария Николаева Ангелова, Кака Мари, Леля Мари, Баба Мари или просто Марито. И съм тук при вас с още една българска народна приказка. Надявам се да сте здрави, да сте добре, да сте си вкъщи. И с удоволствие да изслушате и тази приказка. В приказката има две думи, които може и да не ги знаете. Едната дума е кошара, Кошара на български се казва легло за бебе, което има ограда отпред. Но има и друг смисъл на тази дума, което е смисъл в тази приказка. Кошара е земя оградена с ограда, с обикновено дървена ограда, където се отглеждат овце, където пазят овцете. Обикновено там ги прибират в кошарата. Могат да ги пасат някъде из, из полето или из планината, но после ги прибират в кошарата. Другата дума е просеник. Просеник казват на хляб, направен от царевица. Много рядко и много отдавна казват, че просеник е правен също от просо. Но сега е влязло името на хляб, направен от царевица. Обикновено е по-твърд. И така, приказката, която ще ви прочета, има заглавие, което е като една българска поговорка. Кой каквото прави, на себе си го прави. Така се казва днешната приказка. Кой каквото прави, на себе си го прави. Като ходил да проси от къща на къща, един слепец все тъй си думал. Кой каквото прави, на себе си го прави. Дочула го, жената на селския чурбаджия, дето дерял кожите на сиромасите и му се заканила. Знам, че той дето го приказваш, за моя мъж го приказваш, но ще те науча аз тебе, когато минеш втори път. И като запретнала ръкави, чурбаджийката намесила питка. И преди да я е метне в пеща, сложила отрова в тестото. Подир пладне, слепецът пак минал край чурбаджийската къща. Штом го зърнала, чурбаджийката викнала от прозореца. Ей, дядо, я е лана сам. И му подала питката. Вземи я, рекла. Топла е, Замесела съм я. Та да ти се отплатя за мъдрите думи. Старецът промълвил едно благодаря, поел питката, пуснала в турбичката и си тръгнал. Излезнал от селото, поел по широкия път. Късно вечерта, някъде по къра, го срещнал чурбаджийския син. Яхнал кон. Той слизал от планината, където били бащините му кошари. Ей, дядо! Поспрял се коня, чорбаджийския син. Ти като ходиш на просия, не може да не носиш хляб в трубата си. Дай ми да хапна! Защото ми се вие свят от глад. Горе в планината нашите нагъват просеник, а пък аз не мога да го ям. Да ти дам сине, рекал старецът и извади опитката от турбата. Отчупи си половината. Одеве ми я даде една добра жена. Чорбаджийският син грабна опитката и извикал. Цялата, цялата я дай! А ти ще си изпросиш друга. Нали нямаш друга работа? И като захапал питката, месена от майчната му ръка, той шибнал коня и отминал. Додето стигнал дома, лакомият мамин син почнал да се привива от болки. Щом влязал, се тръщнал в леглото и изпъшкал. Майко умирам. Майката се смаяла. Най-сет ни дошло на ум, че може да е отровен и го попитала, какво е ял. Нищо отвърнал болният. Само една питка изядох. Друго не съм слагал в устата си. Кой ти я даде? Един просяк. Срещнал го по пътя, поисках му хляб, а той ми даре и той ми даре питката. Като чула тия думи, майката изпищала. Майчици, какво направих? Просекът ми казваше, че кой каквото прави, на себе си го прави. Вярна му беше приказката. Добре, казваше той, но кой ти го слуша? И захвана да си удря главата с умръци. И така, до следващия път. Абонирайте се за моя канал в YouTube и вижте другите приказки, които чета там.